Така, бигита, продължаваме от Blood Trails. Извинявам се за лага, както знаете, лаптопа ми си има свое собствено мнение и ще започнем веднага след няколко секунди ще се оправят всичките работи. Така, ако сте гледали миналият епизод, разбрахте, че сме в лудницата и трябва да следваме тези кървави стъпки, за да излезем от нея. Бяха ни затворили, видяхме някои луди хора и сега е време да бягаме от това отвратително място, защото е гадно. Така, кадрите се оправиха, както беше очаквано по план. И да, тук естествено е заключено. Ей, Black. Отново сме в... Добре. Този... Той си е луд. Така. Да продължим. Да видим какво имаме насам. Какво имаме натам. Явно ще бъде тук. Добре, защо скачам без да съм видял какво има? Closing will slow your pressures. Inactive. Така, този, който ме гони. Вау. Някой идва ли? Добре. Така. Имаме батерия. Това искам да го затворя, защото няма никой, обаче все пак да затворя. Така. Това не е ли този бащата му? Не е ли той? Какъвто и да е, не би трябва. Затварям. Вау. Чакайте малко. Това не ми звучи добре. Щом има такива шкафчета, значи ще ме гони някой. Затова ще е по-добре. По-добре да се скрия. Веднага. Някой ще дойде. Или някой ще дойде, или аз много се заблуждавам. Дай да пробваме с другото. Няма никой да дойде. Това ли са? Добре, то хубаво е. Inactive. Аз как ще мина? Гледай. Inactive. Логично е. Фак. Вау. Това е такъв дето гони. Не знам, видяхте ли го, не го ли видяхте? Той е от тия отрядите, дето гонят. Ужасните, гадните. Да. Много ми е любопитно. Какво ще се случи и как ще се случи. Доколкото виждам, това му е лицето. Явно се прави на луд. Шо не ме вижда. Не, определено не е такъв, който гони. Какво става тука? Shit. Fuck.
Фак! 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 Добре, на тия не съм ли им помагал? Няма ли да му запомнят с нещо добро? Искам да живея, не да умирам. Ето, затова ми трябва. Ето пак. Кога ме намери то? Шит. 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 Фак, бич. О, фак. Survivor съм. Добре. Чаквам всеки момент да дойде този лут. Никъв го няма. Добре. Добре, дай се скрия. Защото може да дойде. Ето. Казах ли? Може да дойде. Дори идва. Шит. Добре. Никой няма. И него го няма. Ама го има. В момента просто казвам, трябва да избягам. Няма го тук. Ето го. Окарвах се. Дезинфекцираха ме. Security room. Още някакви луди. И откъде другаде на мене? Да, предпочитам да скоча. Определено. Така. Strafe left or right? Ама тия там ли ще са? Не са ли? Как ще мина? Той джама е щупен и тука. Така. Добре. Добре, тук сега какво трябва да правя? Добре. Казаха да следвам кръвта, не е друго. Така че... The door is what? Needs a key card. Okay. Key card, ама ако има тука. Key карта. Това пич, ако има карта. Има документи. Да, тази вратата е заключена и аз се отварям. Да, много мъдро от моя страна. Добре. Единственият път да намеря кей карт е тук. Уаа! Шит, това е оня, дето ме търсеше. И ето е кей картата. Да. Шауър. О, защо шауър? Фак. Шауърс. И какво ще правя тука?
New objective. Уау, що ме New objective? Викам да спреме. Не, няма да спрем. Просто ще продължим в следващия епизод. Добре, бигита. Благодаря ви. Това беше. Очаквайте следващия епизод. Чао!